Намираме се в бейсбол парка на Сан Франциско, на Сан Франциско Giants. И това е само един много мъничък клип, който ще го пратя през моето BlackBerry. В момента има почивка между различните innings. Отидохме на 5 innings и просто иска да пратя един малък клип. Но ще има по-големи клипове, които след малко ще ги пращам. И това е за сега от vasco.tv.com.